Асенчо от Смилян. За непобедимия, който нито може някой от Смилян да го победи, нито от Смолян, нито от Устово, нито от Девин. Най-великия, най-мощния за сега. Ако има някой да се покаже само на Асенчо, той ще го размаже, той ще го размаже. Не може да го стигнете, нито на парите, нито на жените, нито на еврото. Дай само, Асенчо, пръсни сами парите. Чисти са, Асенчо, ръцете ти. Няма. Right.